Забравих си ключа и влизам през прозореца. Добро утро! Така започва моя ден. Ако искате да разберете как продължава моя ден, просто не спирайте клипчето. Готови сме с фитнеса, отиваме в кухнята да помагаме, тъй като вече съм част от учителския екип и да, днес в четвъртък трябва някой от учителите да отиде да помогне за закуската. Така и някой. Полина! Айде! Ето сме в кухнята. Следваме готово екипа. Няма как. Това е от кухнята. Правим омлет. За 100 човека. Яйцата са полезни. Окей, хапнахме, закусихме. Сега отиваме да си вземем душ, да се оправим, че в 9 без 15 имам среща с учителите. След това съм в кухнята и така. Айде! Окей, срещата с учителите мина. Малко позакъснях, но... Окей, свърши срещата и на всичките доброволци. Казаха какво има да се прави. Аз отивам в кухнята отново. И така. Това е от мен за сега. Но набързо режеме домати и това е. Ето, това е. Окей. Забравих си ключа и влизам през прозореца. Ето това е стаята ми. И просто... Но си мислех, че ще е много лесно, но то по принцип не е толкова лесно. Айде да видим дали ще мога да влеза в стаята си. Влязохме в стаята, взимаме мръсните дрехи, за да можеш да се изпереш, защото за първи път си вземам малко дрехи. И просто трябва да си ги сменям. Затова, айде сега пак да излезем от прозореца. Започваме да плачеме, защото ще режеме лук. Опа, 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 айде. И пускаме музика, много е весело. Say hello. Hello. Време е да хапваме. Много хора гладни. Ето. Hello, Франческа. Взехме малко 20 минути почивка. И сега се връщаме отново в кухнята. И така, но между другото трябва да си проверя трите ми екипа, за които отговарям. И затова ще стоя малко в кухнята, след това отивам да си проверя екипите. Айде! Отивам да си проверя екипите. Единия ми екип всичко е наред. Другия за... Значи аз имам 3 екипа. Единия е наред всичко. С единия всичко е наред. С втория съм сигурен, че всичко е наред. Има там малки проблеми, но всичко се оправи. Тя е оправна. А сега отивам да видя и другия, третия екип. Нали, търся го, защото не мога да се свържа с тях, но като иде, знам, че всичко ще бъде наред и така, айде. Всички работят усилено, всичко е наред, подготвяме игрищата, всичко за двудневни олимпийски игри за деца и младежи със специални нужди. Тък му си рева нещо и такова и ето това виждам и малко се усмихна. Да, готови сме с кухнята. Сега отивам да видя единия екип и така. Просто да, има и лоши дни, има и лоши моменти. Просто аз има нещо, което трябва да науча и той да не е така. Okay, amazing.